Вей! Задръпта ти България. Че да такова. Да ги гръмна. Турбината да седим, турбината. Малко няма може да видим пасатири, няма че. Оттам там. Да, силно вътре да се почне. Ето тръба само да излиза. Той ти стане ги ли вързала? Само освен. Вързани са май. Май са вързани. Пожелгостил за лъчо. Пожелгостил ще потрябва с малко. Това добре покил тъй курата. Двете ги върти, ама... Чай, че другата върти повече. Върти само другата повече. Не ще да гръмли! Аз се ще бъда страх, какво става? Ко става? Гръмна ли? Поне, за тако съм броя с друга страна. Виж какво става? Ама май не е скука, бе. Тя здрава, бе? Много малко ще трябва. Пъй се. Чай се скрия за два. За другата гръмна е, та здрава, бе! Хубаво, че не погледнах една от поглед тук, бе. Тя е другата гръмна, бе. Това ми се няма да е. Стига от друга страна. Здрава, бе! Гледай колко вече. Стига колко. И си виждал такова нещо. Слико е. Обаче е станало малко по-обика. Чай, че там е сърце. Защо ти падна това, човек? Скивай, протих. Десно! Чакай, колко ма гръмна? Няма изпадка, аз пуха. Аз пуха ли гръмна? Да. Чай, видим номера тук. Столзаре. Давай, добре. Целта там е, брат. Целта много кофти. Столзаре, лапко. Не са, брат. Чай ми отпрелеш, тайба. Айде! Дай после гръмна. Майка му. Гръмна, бе? Нещо пуши отзад, пуши. Тук си, бе. Тя трябва багаж. Ще има пожар вътре. Помня багажника с тъм. Диференциала да покажа. И то очаква включване. Абсолютно. Най-скоро време. Истинската работа. Целта скрие се. Ай, сте добре. Се вижда нищо тук да е. Целта такова, снимай целта да е как е. Няма не свети, майка. Фак! Скивай. Ти вътре си е чу. Бриштон! Да, реклама. И още има въздух, бе, човек. Това има въздух, чекам. Има, бе, човек. Снимай, дрит тук. Къде има въздух, бе?
Байн. Папунец. Бачки ги, що замереш оператора? Що замераш? Сега не мога да се снима. Чай се снима. Да видят кой съм. Бачки. Давай, бачки. После ще снимем да се ръсвам. Трябваш да го надъхваш. Давай, бачки. Давай. Стига.